защото Стара планина, по чието борове се родих и чието въздух дишах, предаде на духа ми твърдостта на своите скали. Спомени, блянове, тъжно-златисти, сладостен шепот, повехнали листи, песни, позаник, мисли, въздишки, дълбоко човешки, сълзи в душата, потайни и жешки, тихи хармонии, незвуковотръбни, трепети сладки, пленително скръбни. Ум далеч назад замина, върнах се в цветуща младост и зърнах онзи сопски мир, с галерия от типове и нрави, и усетих как въздухът трепери. Утринното лятно слънце изкопна високо над Стара планина. Потоци от зари минуваха през търкалястите решетчени прозорци на черквата. Пречупваха се през кристалните полилеи, провесени от своя, и падаха на отсрещния зид в чудни разноцветни шарки. Храмът беше пълен с богомолци, над които се вееха облаци дим от кандилницата на поп Ставря и мелодическите звукове на сладкогласния хаджи Атанасия, който допяваше новото достойно ест глас Пети. Звънливи гласове на ученици при аналоя държаха обикновеното ИСО, ръководени от главния учител Гатя. При шумния пангар в тронове стояха облечени в богати и дълги кожуси първенците и умилително слушаха песнопеята. Често вниманието им отвличаха новоприходящите богомолци и се шушукаха.
тия, вариклечко, за 2 пари свест запали, а метани до земята прави, защото метани са без пари. Вариклечко, не, ами вариклечко! Гледай я! Я на мъкпутката, булката на ония фуразеник, вали свещ. Облякал я в джан влезеник малаков и в масър, а от 3 години и половина, кай, не мой да ми плати 861 грош пари! Горни пари! Магаре нето! Магаре и половина. Той е Рачовия син, маскара, видите ли го? Да съм от цар ще ги прекарам под нос. Всичките тия протестанти. Боже, прости! Боже, прости. И Тарилюмът и Седемсъдът са учени и почтени, но нямат съгласието. А без съгласието всичко пропада. Аз сега пък казвам, че ако се съгласят, ще се съгласят. Защо? Защото когато няма съгласие, всичко попада. То се знае. Защото див Бог питом гроза не дава. Слушайте, дяца, стар човек съм, помнете ми думата. Вие сте гемият, а аз съм капитанът. А гемии много, а гемии без капитан скалата се разбиват. Затова слушайте, пътувал съм много, видял съм 99 народа и храмът на Соломон, и той учен като мен. Познавам бяло и черно море, ходил съм много, стар човек съм и зная много. Ех, учете се, дяца, сега ще ви кажа всичко. Много празни кратуни съм обръснал. Вие сега гледайте и се посмейте. Ако не е добро, то си е за него. То е речено да се рече. Дал Бог добро. Варан знае как е... Варан знае какво прави. Дарка, како носиш тава пущина? Жагата е дяволска. Не да не сдръзнеш. Горещото гори, студеното суди, а пане каша духа. Виж, това месечината варламе. Ще да е нещо голямо. Дали е живо нещо? Санки, ако му гледаш лицето, прилича на живо, но кой знае пак. Може да е живо, може да е мъртво. Всичко това е мишление. Виж тая бара. Ако една мравък се спре при нея, ще каже море. А ти ще кажеш, баре, а Варлам ти казва море. Чудесата Господни са чудеса. Ами ако би да падне въз нас тъй както стоим, страшно. Не пада. Ти вярваш ли, че тя е звезда? Нашият копелак това го учи в школото. Протестантин цял. Звезда ли? Звездата си е звезда, но според пророци и учени благородни, според списанията, както са го писали, така са го нарекли. И така се е било от века до века. Слънце позна запад свой, какво е ти звезда и какво е ти отделение. Много чела, много знае. Кажи, Смионе, ти днес се докарал като църква. Погодата в Америка, по-американски. Кажи, днес имаме ясно време. Много ясно време, не чу. Тъй каквото гледам, идат тук от Балкана, които са дъждовни. Дъждовни обаче идат Ненчо. Абе да питам, близо ли е Сибир до Москва? Няколко хиляди днес. Зная. А с железницата или с пампа? Помилуйте просто с кола. Зная. Както в Молдовата, аз всяка ходих от Бутуша до Нямцо. Макар че са 4-5 почти. А що? Русия готви ли са на бой? С кого? С него. С кого? Знаеш ли да е чалмата? Неизвестно. Как неизвестно? Напротив, известно. На какво основание мислите това? Речи го, че и за мен е неизвестно. Имаш право. Руската политика е много тайна, Горчаков. Та ще ти кажа ли, Рочко, че политиката днес, както отива, ще изкара врага пророчеството. Аз и даскал Калиста питах, но той не можа да вземе разговор. До покойният по-стачо го тълкуваше и аз гледам политиката да отива. Тук има заплетена работа, не е край. Австрия трябва да я направи съюз с Русия, макар и да крепи Турция. Бай сте висок дипломат, аз го очаквам се едно. А Франция и Англия не смеят да повредат. Посянят се казва стой, както и да е, политиката се запита. Та ще ти кажа, че тия хършове, що са сега в Българа, войводите им са следващите генерали. Ти не дей слуша вестници 2 и 4.
Това е руска работа. Си ред възточни въпроси. Сега се повдига. Пророчеството не лъже. Дъщата им дикта и восстане брат силно от севера, и будлут кръвопролития и пламен, и бедствие великия посей земя, и покинет проклято и плема измълтянска, горе тебе, от щерба виноска. Това е за царина, а брат силна е Русия. Ти, хаджи, да се блъскаш главата, той твой черква въпрос. Не искам да го знам. На фибринския чорбаджи трябва владици. Свобода, свобода, това ми дай ти. Пак руския кълъч се свърши всичкото. Че ти горски пътник. Чел ли си горски пътник ти? Скоро любопитният хаджи Смилон разбра, че с нощи Варлаам подир вечеря, като чул злодейския смях на Селъмсъза и на цялото му поколение побеснял от гняв. Та излязъл да закачил голения рибен гръбнак на портата му в същото време, когато Селъмсъзът вапсвал котката в кюпа му. Заранта обаче, когато Селъмсъзът видял пред вратнята си куп дечурлига, които зяпали очудено, а Варлаам и жена му са гледали, че котката се оваляла в халищата им. Отцапала възглавниците и копринената рокля, както била сложена вечерта на ковчега. И изведнъж те разбрали всичко. И най-ужасната къвга на света се почнала между злообщуващите съседи. Ранясала, слънино! Дано да се бълбонеш, дървенише, кръвопийче, дано да пукнеш, да те порази Господ, да те убие чумата, кръсне, да се вампирясаш, огън да гори тебе и децата ти, шибеницата ви изяде и двама ви. Иди, свиньо, 12 киньо! Иди, ялова, куковица! Да мъже да видя мъжа ти и ти отдолу крака да му люлееш! Шагона вид да видя твоя и самотиви да играят хора около него! Дано ръцете, дето ми във всяка котката, да е съдна ти да почернеят, като твоята черна душа! Жълта циганко! Но гръбнакът бето ми окачиха на вратнята ми да се задърнеше в гърлата и за двама ви да ви задави! Поразена тахтабо! Чуйте, сега да си кажем сърце откровенно. Какво бива от една котка и от един тарильон? Нищо! Котката се измива и дрехите се изпират. Не, преговорете се. Ви 100 души народ ви гледа на портите и се смеят великогласно. Не подобава, прегърнете се и прочия. Какво пък толкова? Една риба на кост и то на портата. Срам! И това, дето го викате, е по-голям срам. Били е срам, кажете и децата ви, чинат сир. И аз сега, кажи ми как стана това приключение. Ах, какво приключение? Никакво приключение и отключение. Такова куче краставо да се подиграва с моя честен дом. Кажи, Иванчо, как го възприемаш това? Кой му прави котката на това манастирско магаре? Аз човек, 11 фамилия и 14 деца. Плащам 991 гроша пари. Долу ли пари? На царя на старо време да ме изложи. И защо? Я го питай защо я. Не, аз това го не възприема. Погледна е Селъмсъзът, който възприема това. И прочая, нека да си дойдем на историята. Историята. Абе, историята е тая. Обесил ми гръбнака на портата хървачи на проклече. Такова де замине да гледа и да се подиграва с моята честна порта. Тогава ти потопи му котката. Каква котка и кой да потопи? Та искам да ти кажа, такова грешно, самото нещо не съм виждал да направи християни. За той, това куче, таральовът не е християни, ами същи цинцари. А на теб, Варлаам, защо ти е направил това презрение? Кой? Таральомът ли? Аз си казвам, Иванчо, че такава поганска работа не съм виждал. Камо ли да съм чувал? Стар човек ме гледаш, ама дето го рекли и пази Божия от зло. Джана, живи сме. Човек не е дело. Я виж децата ми, що се вика деца са, па и те се карат и бият. Всяка вечер ставай кадият да ги разправят. Оная вечер шага потрошам онория сбой, а не съм вчерашното пеленаче. Сега че да си подокажем сърце откровено, си баща и проча. Тогава
За какво? Какво бива от една котка и от един тарильон? Нищо. Котката се избива и дрехите се изпират. Ами това леке, дето го залепи той на вратнята ми и на лицето ми. Кръв го избива. Кръв. Знаеш ли, Иванчо? Не, преговорете се. Виж, 100 души народи гледат на почта и се смеят великогласно. Не подобава, прегърнете се и прочие. С тарильона ли? Да той не струва колкото едно добро утро. И двамата. Аз знам, че ти имаш пълното право. Варлам е един богохулник и анадолски къпасъзник. Все още името си не може да запише. И епитроп. Срам за българския народ. Имам ли право? Имаш, опростете се. Той няма да е жив. Смърт. Не ще. И накрая не се стърпях, ами го река. Най-после ти си баща на 14 деца и прочия. Какъв пример ще им оставиш? Помисли, ти си баща. На седемца ли? И аз също рекох на Варлам. Гади сме се наговорили. Добър час, господине. Добър час. Как си здравето, Даскале? Най-добре, благодарим. Как сте за човека? Шутливи? Най-добре, благодарим. Даскале, я кажи сега, кой къде е на тая карта? Даскале, това жълтото е Франция, а това морното е Гитер, а това зеленото Австрия, а Русия къде е? А това е Данемарка. А Русията? Учителю, ела да ни обадиш, де е Русия? Страшна работа! Учителю, колко милиона има Русия? На 1872 имаше цели 72 милиона. Сега трябва да е порасъл на 100 милиона. А Петербург, Велиград ли? Един от най-великите. Това е първите европейски столици. А царско село, там живее целя. Какво ти село? То ще бъде страшен палат. А война колко има? Във военно време може да има 1 милион храбри солдати. Лъжи се! Русия може в 5 милиона война да вдигне въз Туркия. Не само. Цял руски народ може да възстане, както на 1812 против Великия Наполеон Бонапарта и цяла Европа. Туркия нито ден не може да стоя на среща. Русия е предопределена в проведението да завоюва Цариград. Подир обяд, дружината пак се събра. И с изключение на повечето елинисти, на двама волтерианци, опъти се към манастира. Кога минуваха покрай кръчмата на Аврамчара с попчето, отбиха се да хвърлят по едно киселерско вино, което беше най-почутото, защото от него си купуваха даскалите. Оттам се опътиха към Караджовския кладенец, дето цялата дружина се хвана на хорото, което Мирончо завъртя 2 пъти около чешмата.
Нека да дам и Ева. За поведение Никифора, за малкия пост, ето иде. За свободата! За свободата! За свободата! О, братя! Въздухът трепери и Балкана се тресе и доловете ехтят оковани балкански лев. Либерте! О, либерте! Ще дойде време и ти да сорож тия прекрасни места, дето са две интервални на нашия полумесец, на нашия петковен неприятел и тирани. Дето се е проливал българска кръв, городи прякора ще се развее. Внук на Крума, Асения и Сипимеона вече пукна първа пушка. А знаете ли какво означава нейни град? Храбри българе! Стига робство и тиранство! Братя, въздухът трепери! На заранта Джаковото кафене беше препълнено с обикновените си посетители, които шумно се разговаряха върху извънредните събития, които се бяха случили с нощи в Клисура, където Бойчо Огнянов беше присъствал на такова любопитно събрание обичай, завещан от старината. Добре станах, че дойде у мене. Това вечер имаме тлъка. Табаре да погледнеш колите ни. Няма да се стяга душата. Да ти кажа, преследван съм. Чухме и ние. Няма ли да ти напакостя нещо? Не се греши, ти каза. Гледай да си избереш някоя девойка да носи байрака. Ето като посочих, изгледа всичките. Виж там оная, чернобузестата, дебелата. Тя е чудената стайка. Виж как жално я гледа Иван по рибечката. Той лая като учарско куче, когато иска да разпее. Тя е много работна, спретната и чистофайка. Само че бързо си горе и сиромашката. Ама като се омъжи, ще изпосталее. Вашите пък се кравят, като се оженят. Това е като това от нея, тя е цвета продана.
Тя се люби с Логола, дето в устаките му седят като опърле. Каква е катика тя? Хвърля очи на 4 страни, но е на добро момиче. Цвета стои Драгановата Цвета, а до нея Райна Попадина. Аз тя ги не давам за 20 фибелишки хрананки. Не виж ли ти какви са билушники? Като папки. Сам поваршата мъж ми каза да му дам вината, да охапе за бушата. Вземи да издарижи панито да заложи на малко плет, да го перна с решената дала, а фуресникът. Аога видите ли от тястовето на дебелата стайка? Тя е Карамеровата дъщеря, тя е чорбаджийската. Искаха 5 души от Борен Кели, но баща е не дава. Държи за добъзвък. Валугия е твоя. Знаеш, той прилича на Валугия. Иван Недялкова ще награде. Отрязвам си езика. Гледай там, Рада Милкина. Тя е безпокойка като славечето на нашата слива. Тук да си остане. Поми фаща очите гиб като дорога, дето стои в лавицата. Гледай каква напрета гиздосия. Да бях ергеен, аз чак да разберем. Хай да дадем тебе, очите й са много хубави. Да я порази! До наша дола седи двевата мома. Тя е хем хубава и хем работна. Те се вика пара по-дълго наша. А е босовита като люлки на тарана, а се смее като ластовички. Слушай я само. Абе, аз стига сте се превивали от смях. Ами попейте пак. Радо, Станке, да гласете някоя, да засрамете ергените. Нашите ергени не струват за бъзе в гребе, не пеят. Noczni wieczór, prędko ty, se venga, se
че как може хем грозата да се зоби, хем виното да се пие. Та песен лъже. То си е явно. Или песен лъже, или му лъжен. Че какви са тия подкачки? Така не прилича да се хакат моми сърдени, наместо да се галят и драгуват като гурговичета. Дай, гурговичета, и двамата в чаша да ги изпиеш. Които се карат, те се обичат. А които се обичат, те си приличат. Ти знаеш ли, и на присмех Господ помага. Я ви преди някаква стара песен, да дойде сърце на място. Седенки са наразвала, тръгват си моми ергени моми спровождат. Тръгват си моми ергени моми спровождат. Стоян Тодорка думаше, Тодор любе хубаво, барем се веднъж обави, лицето да ти съгледам, веждите да ти изпиша на моето медно кавале. Газа за тебя закажа, скавари да си посвиря, тебя на кавал да видя, кавари да си разваля. Тогас Тодорка продума, слухай луда идиот. Газа заменя за тъже, погледни поле широко, как зачернея тогари, тъй ми са черни очите, как се усъвият дрехите, тъй ми се вият веждите. Майта, времено! Свърши се и една работа да е хаянлия. Боремечката, грабно, стайка! Грабнал я хубосникът и я понесъл на рамо като георгиевски агне от тях си. Ами как тъй? Той за това излезе по-рано, а по него го ранат братовчет му. Заскочил я за третлите при вратника и грабнал стайка. Язък за момичето, че изгори момчето. Пусти Боримечка, на кой ще му дойде на ум, че такава ще я свърши. Право да си каже, те са си лика прилика. Тя е койно сръбско свинче, а той е маджарска катана. Ай да са живи и здрави, утре ще пием червена ракия. Ай, не каза да. Те се вика, да се светува. Ех за нас, сватба аз мечтам с тия здрави юнаци. Петър, Райчен, Спиридончето. И да видя как народа се въздига от недоволството. И Боримечката да извика с цяло гърло. Топчето пукна! Топчето пукна! Ще бъде в крисура, вече се чува. Ето той е Иван, етипът на легендарния хайдутин. С мрачо спокойния поглед на смъртта. Не една дума, на съжаление, на разкайване, на надежда. Иска само да умре хубавец. Де да минеше то геройски фатализъм в днешния българин. Ох, тогава съм спокоен за изхода на борбата. За такава борба мечтая и такива сили търся. Да знаеш да умираш. Ето разковничето на победата. Аз съм вече съвсем готов за сватбата. Очаквам само револвера си от Филибе. Пратих и 170 гроша. 3 револвера отидоха. Ама ние не знаем кога ще се вдигне байракът. Едни думат по Боговечте, други по Георгиевдещите. А Войчо Божия го отвори на връх Мая. Ти гледай, щом купне куковица и зашми врата. Но аз сега съм готов. Кой час река?
И аз на свой ред ще се замина. Трева и мен ще расне над прахът. Един ще жали, друг ще ме проклиня. Но моите песни все ще се четат. И много имена и лесни слави години без жал ще изметат. И обурна ще ги закри, задави, но моите песни все ще се четат. В тях зов се чуй за правда, за свобода. Любов и благи чувства ги красят. И светли лик на нашата природа, там моите песни все ще се четат. В тях вее на Балканът, лъхат здрави и тайни хармонии му звучат. И грамът на народните ни слави, там моите песни все ще се четат. В тях душата ми изляса цяла, с най-скъпите си бисери, цветя. В тях всичко светло ценно си е дала, в тях живей, звънти и трепне тя. Не ме смущава див вой от омрази, на завистта не стряска ме гневът. Спокойно гледам в бъдещето лази, там моите песни все ще се четат. Те жив са отклик на духа народен, а той не мре, и дор сърца топтят. От скръб и радост в нашия край свободен, и моите песни все ще се четат. Той откри България преди да открие себе си. Открия завинаги в себе си, в нас и за всички нас. Поклон!
Уважаема госпожо Минкова, уважаеми гости, скъпи учители, впуснахме се в това предизвикателство с вдъхновение и обич, за да покажем вазовия Сопот през неговото творчество. Показахме колорите на вазовите чичовци и бунтовния дух на Подбалкана. Благодарим на госпожа Христина Краева, госпожа Красимира Петкова, госпожа Ваня Озунова, госпожа Тинка Дичева, госпожа Слава Цилкова, госпожа Дорина Матева и господин Христо Христов. Без вас това нямаше да бъде възможно. Благодарим за подкрепата на ръководството на Средно училище Иван Вазов, град Сопот.